Добри Петков с центрирана отклонена топка. Евертон бава с възможност за удар. 2 на 0 за Левски. Отбора на Станислав Генчев ще спечели този матч след попадението на Евертон Бао в 90-та минута. 2 на 0 за гостите и въпреки 5-те минути, които ще бъдат дадени, доколкото виждам, от главния съдия. Точно така. Левски спокойно вече гледа към прибавянето на нови 3 точки в актива си, но резервите на Станислав Генчев днес свършиха своята работа. Илиан Стефанов с асистенция. Убеден съм, че е имало хора сред феновете на Левски, които са видели, а когато са видели, че Илиан Стефанов се готви да влезе в игра, са си казали, че той ще бъде играч на матча в днешния ден под околчица. И с гола, и с асистенцията Илиан Стефанов напълно заслужава.